4седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Започва рубриката ни Букмайкър. Здравейте и добре дошли на Вили Вуцов и Игрит Йенслав. Здравейте. Много ми е приятно отново да сте в нашото студио. Интересни мачове ни очакват и в събота, но най-вече тези в неделя. Разбира се, сега започваме с съботните, тези, които сме подготвили. Вили, стартираме с мачовете от първа лига. Бързо им дойдеха на всички отбори от А-група три мача подред, събота, сряда, събота. Не знам кому беше нужно да се бърза толкова да има междинен кръг. Сигурно програмата, сигурно ще има хиляда обстоятелства. Не сме тук в това студио за това да обсъждаме. Но така или иначе, лоши терени. Виждаме, че времето изключително много бързо се влошава. От 18-19 градуса, което беше последните два дена. Събота и неделя очакваме едно тежко време, което предразполага към тежки терени, към тежка ситуация за всичките отбори, променлива, която при всяко положение влияе на качеството, на играта и така нататък. Почваме с първия мач Ботев Враца – Славия. Два борбени отбора. Славия достигна до един, макар и случайен, но един хубав успех срещу Черноморе. Обърна матч, който губеше от 2 на 1 на повремето, до 3 на 2 и то в самия му край. 85 и 90 и кусор минута. Враца е един изключително силен домакин. И предвид на това, че двата отбора са борбени, аз очаквам наистина битка, борба, война, но все пак даваме едни гърди на домакинството на Враца, защото смятам, че Ботев е превърнал врачанския стадион в своя крепус и там играе значително по-добре, по-силно, трудно допуска голове. Славия, според мен, може да се добере до нещо повече от Хикс, обаче не вярвам. Черноморе, Лудогорец, един изключително интересен, изключително важен отбор за двата отбора. Лудогорец загуби 4 точки в два мача, които всеки очакваше, че ще вземе 6, те вземаха 2. Също отбори, като примерно Верея и Ботев Пловдив, не ги подценявам, че слаби, но все пак домакинство на Лудогорец. Черноморе стартира с една изключителна победа срещу отбора на ЦСКА. Загуби драматично от Славия. Една точка са пред Етър. Черноморе трябва да влезе и се опитва да влезе. Казвам, трябва за тях си трябва да влезе. Се опитва да влезе в шестицата. Лудогорец трябва или иска да стане шампион. Подгониха го Левски и ЦСКА, макар и с неубедителни игри, но на повече точки от тях. Ако Лудогорец направи една грешка и тук, нещата още повече се усложнат. Но аз наблягам на едно хик за Черноморе. Предвид на две неща. Предвид на това, че Черноморе също силните отбори играе много силно. Предвид на това, че направи вече 8 домакински поредни победи в това първенство подред. Предвид на това, че също ЦСКА видяхме, че са изключително стандартни. Ако аз мога да кажа мои предпочитания за играта от тези два кръга, на мен лично много ми хареса играта и на Етър, и на Черноморе. Това са двата отбора, които най-така ме спечелиха с позитивна игра. Лудогорец не ме убеждават, че са в форма. Лудогорец явно нещо има криво. Това е голям отбор, голям шампион, 7 пъти шампион подред. Сигурно ще излезе от кризата, но аз не обичам, аз имам такъв един принцип, когато се говори за залози и за прогнози. Не обичам да съживявам хора, които са в криза и не обичам да накарам някой да спечели на сила, за да го изкарам от батака, така наречения батак. И завършвам с Ботев Пловдив и Верея. Тук нямам повече от две изречения да кажа. Гледам отбора на Верея за два мача, 0 удари срещу отбора на Лудогорец и един удар в Рус. След като за два мача са били един удар, не вярвам втория им удар да е гол срещу Ботев Пловдив. Мисля, че Ботев Пловдив е добър отбор, че има потенциал. Да, не в най-доброто си състояние, не играе най-добрия си футбол, но има достатъчно добри футболисти, за да отбележи гол и да победи този вариант на Верея, който е нещо подобие на отбор, който според мен е обаче независимо, че е подобие отбор, на отбор не заслужава да бъде отбор за А-група. Добре, след малко отново ще говорим с теб за международните мачове. Сега към това, което ни е подготвил Гретиен. Грети. Ами един уикенд, в който наистина предстоят някои доста интересни мачове, особено в чемпионшип, но с тях ще говорим след малко. Първата среща е от Висшата лига Нюкасъл Хъдърсфилд. Тук няма какво да се каже толкова много. Просто 14 точки разлика между двата отбора. Хъдърсфилд е с много лош рекорд. Последен в класирането. Нюкасъл, предполагам, че няма да има почти никакви проблеми да спечели този мач. Поне такава е логиката.
Втория матч Борнем от Уверхемптън, тук е доста по-завързано положението, защото Борнем от отбор, който играе доста силно вкъщи, успя да спечели срещу Челси с 4-0. Може би това не е чак толкова голяма изненада на фона на лошата форма на Челси във вътрешното първенство. А Уверхемптън е отбор, пък който все още има шанси за купата. Чака го един уникален матч с Ман Юнайтед за купата на 16 март, но до тогава има още доста време. И си мисля, че и двата отбора ще направят един така доста зрелищен матч и ще си вкарат поне по един гол. Или може и един отбор да вкара само два, затова казвам, че ще има голове. Моята прогноза е гол-гол. Лестър Кристал Палас, отново отбори така с близки в класирането. 5 точки разлика, 12 срещу 13. В крайна сметка, доста голове има в последните матчове между тези съперници и това така ми дава основание да си мисля, че ще има поне два гола в матча. Не би трябвало да бъдат кой знае какъв проблем. И сега двата, според мен, най-интересни матча, поне за мен в съботния ден. Норич и Бристол Сити и Уест Бромич Шеффилд Юнайтед. Два матча от Чемпионшип. Това са четирите така един от най-силните отбори в Чемпионшип. Вероятно, някои от тях ще видим и в Висшата лига през следващия сезон, защото просто формата и това, което показват, дава основание да се мисли точно това. Бристол Сити, отбор, който прави уникална серия, няма загуба в доста матчове напоследък. Норич пък страхотно израстване спрямо миналия сезон. 16 точки има повече спрямо миналия сезон. Първи срещу шестия, наистина чака ни доста голяма битка и затова си мисля, че вероятно ще има голови от двете страни. Уест Бромвич Шеффилд Юнайтед, втория срещу четвърти, отново среща между много силни съперници. Само ще кажа, че предишния матч, предишната среща между тези два отбора в Шеффилд завърши с победа на Уест Бромвич. Сега може би Шеффилд ще се опита да си върне, но ще бъде много трудно. Според мен Уест Бромвич, лично мнение, е вероятно най-силният отбор в Чемпионшип, но не го показва постоянно. Предполагам, че няма да го загубят, а и нямат право да го губят този матч, защото е много важен. След това, последната среща в Фросиноне Рома. Тук наистина, както и Вили каза, някои срещи трябва две думи, няма нужда повече едно изречение. 25 точки разлика. Последни 4 матча, 4 победи за Рома. Мисля, че най-логичното нещо е да очакваме победа за Рома. Не, сега какво очаква Вили Вуцов от неговите прогнози? Ами аз това, по-малко че мачо умишлено, защото се ручихме върху А група. Нюкасъл Хъдърсфилд, както Гретиен каза, един матч, който първото нещо Нюкасъл са само на една точка все още от зоната за изпадане и там войната ще бъде голяма. Докато Хъдърсфилд категорично е изпаднал, играе за честа си. Да, в Англия няма отбор, който да сходи, да се разхожда и да се мутае. Няма Верея. В Англия Верея ги няма. Но Нюкасъл са, според мен, един добре организиран домакински отбор с много верни привърженици, създават една тежка атмосфера и мисля, че спечелят този матч. У Сасуна Сарагоса едно интересно първенство е Ла Лига 2. По проста причина, че са много отборите, то почва рано и завършва най-късно от абсолютно всички първенства, като сложиме там, че той не прекъсва, когато има национални отбори. Повечето прекъсват, значи едно дълго първенство преди на това, че отборите са много. Много интересно първенството. Първият отбор има една точка пред втория и третия. У Сасуна в случая са трети с равни точки история. Първите два влизат директно и четири отбора играят бара за третия влизаш. Но четирите отбора в бара също са забрани в 3-4 точки, така че тук ще има една страхотна война и отборите са много изравнени. Всеки може да победи всеки. Но аз познавам тези два отбора, гледах няколко мача, мисля, че У Сасуна е един също така от отборите, които много разчита на домакинството си. Близки два града, така почти дерби. Залагам за У Сасуна късен матч, който очаквам, че У Сасуна ще спечели. Майец Шалке, логиката ми тук няма кой знае каква статистика, която да бута към победа или равен на Майнц, което съм предвидил, но мисля, че Шалки изиграха един изключително тежък и крив матч срещу Манчестър Сити през седмицата, който беше изключително драматичен. Губеха 1-0, обърнаха 2-1, загубиха 3-2. Нещо, което при всяко положение ще им натежи. Двата отбора са в Германия в абсолютната златна среда. Нито могат да изпаднат, нито могат да се приближат зона Европа. Но знаеш, германците, немците, както им викаме, немците са си немци, играят, фърлят се, скачат и един идеален момент за Майнц да направи нещо повече пред собствена публика, да победи или да не, поне да не загуби от Чалке. Завършваме с един матч във втора, последното ниво на професионалния футбол на Шотландия. Единбърг, Каутънбайт. Единбърг са много силен отбор, водат, но водат само с една точка. И всяка точка тук е толкова ценна, че няма накъде. Втори, трети, четвърти и пети играят бара, само първия влиза директно. Единбърг са
изключително превърнали със собствения си стадион в крепост и са един от така от в Европа от най-силните домакини. Затова слагам отново победа срещу петия в класирането, който пак казвам Каутанбайт, няма какво да печелят или да губят. Сега набързо рисковите ви прогнози, преди към топ-5 да се насочим. Ами аз залагам на това, че Аталанта са отбора с най-много корнери в италианското първенство. Аталанта последните 10 мача, почти всичките в 9 мисля, имат над 7-8 корнера. Когато те имат 7-8 корнера, предполагам, че Торино ще търси някакъв изход от този мач и поне домакински още 3-4 корнери. Затова вместо да се бутам в някои хиксо и така нататък, малко екзотична прогноза, която е под получена анализа на това, че Аталанта е отбора с най-много корнери в мачовете си в италианското първенство и то с много пред другите. Затова екзотична прическа или екзотична прогноза. А Торино, Аталанта, 3 точки разлика между 9 и 6 в класирането. Последните им 5 мача има 3 равенства. Предполагам, че може би ще видим и четвърто такова. Добре, сега идва ред на топ 5 да видим това, което ни е подготвил за днес Вили Вуцов. Вили. Ами, набързо да повториме или не набързо да кажем това, което говорихме преди това. Ботев, Плоди, Верея. Верея в два мача има само един удар по посока на двете врати, който не е точен в Русе. Първият мач в графата удари срещу Лудогорец е 0. Не очаквам Верея да вкара гол. Обратно на това, Ботев Плоди виждаме, че с изпълнителите, които има вече един добър реализатор, независимо, че е наказан Вутов, но когато Тошко Неделев е в отбора на Ботев Плоди и в който и да е български отбор, той от всяка една ситуация може да направи така, че да вкарат гол. Не вярвам, Ботев продължава да им трябва точки, за да влезат в шестицата, ще го спечеля този матч, а Верея с един удар, не вярвам втория удар да е гол. Затова тази прогноза е Ботев да спечели на 0. Севилия, Барселона, два от най-атрактивните отбори. Севилия е изключително силен отбор, Севилия е страхотен домакин, превърнал е своя стадион в крепост. Има се още шансове, даже и за титулата в Испания, ще се бори за това поне да затурни и да направи живота черен и на Барса и на Реал Мадрид. Затова аз съм сигурен, че така този матч е доста атрактивен, доста интересен за наблюдаване. Препоръчвам го на всички да го гледат и очаквам и двата отбора да отбележат гол. Мехелен води убедително във второто ниво на професионалния футбол на Белгия. Имам някаква такава лична информация и такова следене на това нещо. Играят срещу третия. Идеален момент Мехелен да печели още един матч и категорично да стане първи и да влезе в групата. Аз съм убеден, че Мехелен ще е първи. Ако има някъде залози дали Мехелен ще е първи в това първенство, съм убеден, че е така. И давам категорична победа за Мехелен срещу третия в класирането. Фортуна Сидарт Херевен. Какво да кажем за Херевен? Отбор, който 4-4 може да направи в гостуването си на Аякс. Значи този отбор може да получава и да приема голове. Направим впечатление, че последните 5 домакинства на Фортуна Сидарт са овари, което двата отбора бележат и получават голове. И тук 2,5 гола, не случайно коефициентът е толкова нисък. И завършвам с матча на Ксамакс и Базел. Ксамакс са категорично последни. Базел се съживиха. Очаквам Базел да победят, но направи ми впечатление, че само в последния матч Базел са имали 13 корнера. В 5-те си последни гостувания Базел имат над 7-8 корнера. Ксамак ще се опити да се противопостави. Загледнах и така домакинските матчове последните 7-8 на Ксамакс. Нямат матч да нямат поне 4-5 корнера. И когато едните са там в ромките на 8-9-10, другите са 4-5, нормално бройката на 9,5 да се изпълни. Затова препоръчвам този хубав матч за залагане. Вили, благодаря ти. Грати, благодаря ти и на теб. Така рубриката ни Букмайкър завършва. 4 седмици .bg. Българският сайт за спортни залози. От Национална лотария. Още спорт можете да намерите на нашия сайт канал 3.bg. От мен и целия екип. Приятна вечер!